Въведение към Евангелието според Марко. Марко вероятно станал последовател на Исус като млад мъж, докато живеел с майка си в Йерусалим. Всъщност, домът им изглежда бил използван от ранния християнски сбор като място за събрания. Марко може би не общувал отблизо с Исус, но прекарал много време с апостолите Петър и Павел и с братовчет си Варнава. Имал честа да помага на Павел и Варнава в мисионерската им дейност. Службата му го отвела също на далечни места като Вавилон и Рим. Вероятно между 60-та и 65-та година, докато бил в Рим, той написал разказ за живота на Исус. Това станало третото Евангелие, разпространявано сред първите християни. Макар че повечето от информацията в книгата му се съдържа в останалите Евангелия, Марко споменава и някои уникални подробности. Вижда се, например, че Евангелието е написано не за юдеи, а най-вече за римляни. В него се обясняват юдейски изрази и обичаи, които не били познати на хората от другите народи. Възможно е Марко да е получил голяма част от информацията си от Петър, който бил очевидец на почти всичко записано от него. Свидетелството на Петър личи в ярките описания на Исусовите дела и чувства. Книгата има 16 глави и е най-кратката от 4-те Евангелия. Тя обхваща периода от 29 до 33 година. 1 до 10 глава започват със службата на Йоан Кръстител и покръстването на Исус в река Йордан. След това Марко описва вълнуващата служба на Исус, продължила 3 години и половина. Тези глави разказват за избирането на апостолите, за много от чудесата на Исус и за нежната му загриженост към хората. В 11 до 15 глава се говори за последната седмица от службата на Исус, завършваща с неговото задържане и екзекуция. Знаеш ли, Марко навярно е младият човек, който избягал и оставил дрехата си в нощта на Исусовото задържане. От последната 16 глава разбираме, че 3 верни жени били първите, които научили за възкресението на Исус. Докато четеш това Евангелие, обърни внимание как Исус показал властта си над болестите, смъртта и природните сили, как проявил нежна загриженост към хората и как вършил пламенно волята на баща си, показвайки какво ще е бъдещото му управление като цар на Божието царство.